Абе, ей, деца! Няма да бягате в коридора, не виждате ли, че съм мила? Ами ще паднете и ще се притрепите после, аз ще съм виновна, да? Няма да ви лежа в затвора. Вие часове нямате ли си? Сега ще ви кажа на учителките ви. Да, и на директора ще кажа. Значи ви леличките тук за нищо ги нямате. Не съм чистачка, аз съм хигиенистка. Как не ви е срам, бе? Малко срамец нямате, малко срам. На това ли ви учат родителите ви? Ама госпожа Георгиева, кажете им нещо. Ами не, до сега съм мила. Няма едно и също място да ми е по 10 пъти. Не ми плащат достатъчно. Как не ви е срам, бе, деца? Здравейте, госпожо Иванова. Как сте? Приятен час. Абе, Георги! Абе, стига си бягал там, бе, и сега ще дойда. Хващай ме тини. Накрая да седна да изпуша една цигара и аз като хората. Я видим кой има във Фейсбука. Кажете! Здрасти, отворено ли е? Значи човек не може изпуши една цигара от вас. Не може! Такива като теб винаги ще ми се появат от нищото, баш като седна да пия кафе и да пуша цигара на обедната си почивка. Не видиш ли какво пише тук? В почивка съм. Ще изчака да си изпуша цигарата, да си изпиям кафето и ще те пусна вътре да си купуваш какво че си купуваш. Кой знае, и пак си ми дошъл с 50 лева да ти развалям за една дъвка. Ще чакаш. Чакай, Стевка, че тук един клиент дойде, ма. Айди, почне да се обада. Айди, влизай. Георги, ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Неразбрано дете, все последния момент чака, все. Значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я тук да ми дадеш раница да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши кисели краставички? За какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я. От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай бебето. Всички ще са бяло. Лято е време. Георги! Айде, бе, момченце, бе, аз колко пъти ще викам, бе, ще изтървеш автобуса баш за първия учебен ден. Как ни тъй срам, бе? Значи не храни майко същият като баща си. Айде, ставай! Колко пъти ще викам аз? Колко? Стига де. Айде, бе, Георги, бе, момченце, бе, ще изтървеш автобуса, тръгвай! Чакай, дай да ти подлее, да ти вари. С тези оценки нищо не се знае, трябва ти много вода. Айде! Поживо, поздраво, айде, хващай си партаке, ще заминавай. Дръж, чакай! Тук съм взела една китка за госпожата. Айде, дръж! Айде, Георги, тръгвай, кома гледаш? Добре, тръгвам. Айде, жив и здрав и много успехи. Айде, чао. Най-накрая почнато и училище. Сега ще си поживея. Мамо, изтървах автобуса. Абе, Георги, бе! Добър ден, кажи, Атю. Елати на тази каса, виждате, че колежката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първо места.
Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има мене. Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Ми сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си развалят и парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Майко, айде да вечеря ми. Майко, айде чиманджата ще изтини. Коричи! Бе, викам чиманджата ще изтини, айде идвай да ядем. Ваня, ма нещо казали, ма. Абе, майко, айде да ядем. Ма добре, ма. Стига си викала, коса разкрякала кът някой чапла тука. Чакам шиитите чуха, идвам. О! Иване, карай по-бавно, за никъде не бързаме, значи. Ей, голям зор да изпреварваш, бе. Това да ни ти е спортна тука кола да изпреварваш хората. Гледай го тоя, бе, не се е научил да кара. Ще ни примажи тука всичките, като пулита пред майка си бързат. Полегнала е гергана, гора зелена е ова. Какво викаш? Да спра да пея. Как ще спирам да пея, къв се че да ми казваш какво да правя, бе? Искаш да си пускаш тука сега твоите чълги, и да не ме слушаш мене. Бързат. И те не знаят за къде бързат. Полегнала е. Мълчи, ще пея, като искам да пея, бе. Къде ми е телефона, бе? Пак съм си забравила май телефона. Пак съм си го забравила. Го дей, бе. Се разболявам пак. Затвори ги те с прозорци, за какво ги отваряш, бе. Навънка минус 10 градуса и 2 са диша. Голям зор, голямо чудо, голямо нещо, бе. Ей, грозник, какво правиш? Нищо. Играя на таблета. Ела да ми изчистиш стаята. О, не. Няма как да стане, изчисти си я сама. Айде де, какво толкова ще стане? Не, оправяй се сама. Ще дам 5 лева, ако изчистиш. Сериозно? Да. Добре, ама дай парите първо. Айде.